Здравейте хора, ето го и почне турнира. Нещо стана с снимането, за това първата игра не я снимах, но се класираха ЩДР, Мимо, Роскато, Иван и Хабърт. Сега ще видим кой ще се класира. Играят Дани, Чочо Банана, Нико и тези играят за сега. Сега да видим, който умре си губи. Охо. Хи! Мале! Окей, класираха се Гого, Нико и Чочо Банана. Чочо, Гого, Нико. Така. Добре. Окей. Така. Класират се от първо до пето. Стига сте викали, бе. Стига си викал. Класират се тук от първо до пето. Сега ще гледам. Кой да гледам? Добре. Мале, тук вече е доста напрегнато обаче. Окей. Топ 4. Кой е жив? Можете да кемпите, не е забранено. Окей, Гого, Роско и ЩРД се класират за финала. РД, Гого и Роскато. Тук може и вече да умирате. Играем просто за... Така, играем за... Окей. Играем... след тази игра играем финали. Само това ще ви кажа. Да, сега, кой ще спечели голямата награда? Колко е голяма? Не знам. Роско играе с Нани. Окей. И тя бая го е наплакала. Нищо, играят с училки, не са забранени. Окей, Роско ще кемпи. Той се взима пауъръпчета. Вече обърках се, той е с вински скин. Окей, всеки има по 4 пауъръпчета. Даже Гого има 6. Сега да видим кой ще победи. Той обира бая пауъръпчета. Обира с пауъръпчетата. Маля, ако умре от зона. Окей, всички кемпят. Какъв шот. Той го ваншотна. Сега да видим Гого или Роско ще спечелят. Окей, този ЩРД имаше огромен шанс, той беше много добър, все пак се класифицира за финалите. Роско. Окей, я да видим. Какво направя? Какво? Успокойте се и двамата. Какво да направя? Хилни са и излез. Охо. Сега ще му пиша, не се обиждат. Ето, сега е честно. Ама ти пише good game. Ама то беше за фън. Ще пише, той е за фън. За фън. Окей, това по принцип да, турнира си е за фън.
Роско, това ти е наградата. Хора, абонирай за канала. Колко лайка да съберем на това видео? Я кажете. 12. Ами ако искаш. 150 лайка. Ехе. Еми ти имаш 400 абоната, аз сега почнах с този канал да снимам. Другия. Окей, айде Роско спечели, така че хора абонирайте за канала.